Не, не, излез, излез. Това е обир, това е обир. Бум, бум, хабиби. Беше ли добре? Таман скане да почна да снимам този клип. И точно в момента, в който натиснах старт рекординг бутона, започна да вали. Какво подявате, Майнкрафт? Здравейте и добре дошли във втори епизод на Дипакт. Опа, магически спря да вали. Изобщо... Изобщо не се питайте как стана това. Спокойно, всичко е... легит. Така. Това, което виждате пред мен, по-точно зад мен, пред мен и зад мен в играта. Това нещо е основата на една къщурка, която искам да направя ето тук. Това тук е входа и там ще има прозорци, откъдето минах. Това тук ще бъде входа и тук горе, когато се качим. Това нещо, реално, което е малко по-горе, това нещо, това ще бъде самия вход. Не вход! Това ще бъде платформата, на която ще бъде самата къща и... всичко това ще бъде укрепено по... с някакви странични подпори, някакви диагонални подпори, работи. Но това ще стане малко по-късно. И изобщо, като цяло, не мисля, че това нещо ще остане тук. Смятам това нещо, тази основа, да е преместена ето там, първото островче. А ако не, ето това второто. Защото, вижте колко много свободно място имаме ето тук. И някой се кара в чата. Колко много свободно място имаме ето тук. Та, това е предостатъчно място за някаква по-голяма къща с по-голяма основа и много, много по-висока. Та, това е по-малкото нещо с по-малкото основа. Смятам да го преместите на един от тези двата острова, но това ще стане оф-кемера. Защото, сега отиваме да фармим ендермендър човечета и после ще бием дракон. Точно така, днес ще си убием дракона, надяваме се. Вижте ма само с какъв гер съм. Аз дори нямам меч, обаче имам материалите за меч, така че нека сега да си направим меча. Направим един Time to Strike Achievement, да го вземем. Това нещо тук, между другото ползвам ресурс пак за всички, които питат. Това е ресурс пак, който ползвам на BWO. B-Dubs се казва. Ресурс пака има го на хиляди места и включително Google. Това нещо тук, което виждате, направих ето това красавно покривче. Понеже блока, който ето тук, това е последния блок и няма как да го махнем. И реших да слагам трапдорове и естествено тук текстурата е малко по-променена, трапдоровете са плътни и всичко изглежда много по-красавно. Тъп, направих ето това нещо, което е псевдо storage room, по-скоро лобби на приземния етаж на къщата. И това стълбище ето тук. Това стълбище ще бъде разширено най-вероятно в близкото бъдеще. Ще бъде или 3 на 3 или 5 на 5 с красавна, хубава, голяма спирална стълбица надолу. Защото погледнете сега това нещо така супер тясно. И господина Лирик. Господина Лирик направи ето тези много полезни неща, ферми. И какво ли още не е събирал сумата и ресурси, за което искам да му благодаря изключително много. И тук имаме енчантинг. The full enchilada си имаме тук. The full enchilada of the enchanting. Така че, сега, възнамерявам да си направя един меч. Един лък. Добре. Ще ми трябва задължително меч и лък, за да убия драконата. Смятам сега да направим една кратка рекламна пауза, да съберем очи, мочи, всичко и ще бием дракон. Баки ще се жертва за нас. Нямам никакви блокове. Причуя! Уа! Влизам! Вие вече започвахте ли? Дай! Гризни, гризни, гризни! Бой! Стопи! Удри! Давай! Копай! Ебат якото! Чакайте, това е много лошо! Много голям късмет, сварихме просто някакво да стане. Давайте! Вижте как крещи! What the? Майко ми! Съсредоточете се! Какво беше това? What the fuck? What? Аз нямам стрели, късмет. Аз нямам лък. Добре, аз ще ги отрепя. Аз наскоро бих дракон. Ако ви бият тендърмейтите, пуснете си кофа за вода. Така, имате ли стрели? Защото имам 26 стрели. Нямам лък. Не влизайте в лилавите гиолове. Окей, погледнат от хубавата страна, дръжте ми дракона на...
място. Тоя път на игра на Quake Pro ще мога да оцелвам кристалите. Момент само да сме на песен. Бахи се взриви. О, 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 поздрав! Поздрав чат с тази песен! Чи-чи-чи-чи-чи! Мале, мале, пазете ме, бе! Какво става, бе? Какво става? Как да те паза, бе, братле? Аз се опитвам да... Ле-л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 е
Бата като Стеф Къри. Майко ми! Кво беше това и стреляма на 200 блока? Да летим до неба. Каква неба бе бате, каква неба те гони бе, тука неква амеба бате, положението е канцер. Ако майко толкова ми викнат полиция за мене, пичове, толкова ще ми викнат полиция днес. Ай, къде са всички бе? Аз полетях. Те умряха. Да бе. Останахме двамата. Не се научих да летя. О, отивам да го чочкам. Не бе, не го чочка и не правиш нищо така. Ама вие си бите дракона и ние с пакистанен фермери. Аз ще кача. Идвам да маризя. Аз трябва да се кача. До неба. О, пичо, отивам до бийканите, не ме интересува. Почвам да... Имаш ли кирка? Имам всичко. Значи качваш се до това, чупиш го, дай държа ти дракона. Дайте черко и момчета. Държа ти дракона яко. Направи ли го? Стигна ли до там? Оу шит, what the fuck? What? Ма, защо се взриви? Оф, ми даче... Ма, бум. Взриви ме факания дракон! Не, взривите бика, бум, на който бум, му удари. Хабиби! Спиш ли добре? Момент, трябва сме на песента в изен, пазиш ли ме? Това сериозно ли не, човек? Да летим до неба! Каква неба те гони, сега трябва да се връщам, майко! Майко, колко! Те ме хвърлил! Пичове, положението е... Просто положението е... Остава само един бик, аз съм на вид. Аз отивам гол. А, има и скели с енчантнат лък в базата, което ни е, пори. Е, не е толкова лошо. Аз отивам да катеря бикън и да ги труша. Остана само един бикън всъщност. Не, аз ще го направя то. Давай. Абе, защо гръмна бикъна? Нали трябва да го изкопам? Ама те гръмят. Ама те гръмят като ги бутнеш. О, майко ми! Те са като TNT. Ти се едно направи джихадобата. Алях акбар. Качвам се. Положението е пълен кенсър, пичува, не знам какво става полиция и бати. Извек, гледаш ли? Какво се случва? Живе, ако идва към мен. Давай, далече още. Добре. Идвам. Сега, ако убиете дракона без мене, ще ви шибам. На фонтана, на фонтана, давай. Лети ли на фонтана? На фонтана. А, аз съм в енда. Чакай. То се убие ендермендера. 100 тъй правиш ли дракона? Това е оттренирана техника при мен вече с водичката. Налагай дракона. Лирик, Турил, ето, меч, сила, би! Майко ми! Леле, тука положението е Ендър Акбар. Изядох нечи ябълки. Ябълки, уау, български. Изядох нечи ябълки, браво. Нека! Някой ми прави Акбар. Майко ми! Айде, те имаме фармата. Майко ми, уа! Леле, кво става тука? Къв си ти? Бати циганина! Като куката... Не, дракона е циганче, смисъл, това не е... Не е но факт. Като куката под прикритие. Ама това е по-позната. Той е кюнес въглен. В битката при Сталинград обаче руснаците не са се съживявали, не са влизали отново в бойба. Ние това правим. Сталинград! Ама Сталинград са го изкарали, вие един дракон не може изкарате. Преславе, ти винаги излизаш победител, излизаш, затова имаш най-много вилари, бате, защото ти си тежко енчантнат скръбняк. Е така. Скръбняк! Руснаците са снимали твестен лидер, това е разлика. Ти си мръсна парцоля, брате. Ти си парцоляк. Не ми пипай лас хита. Абе, какво ме бие, бе? Какво ме бие? Буствам та. Ма какви енда... Чувам некви звуци, какво става тука, пада кило горе или то умре. Надоле. Кило горе на толеват. Аз съм мога да бие ендермена, който е толеват. Чекай! Ама това ме бие! Леле. Влезте във водата, влез във водата, баки. Във водата няма да ви бие. А така, там стои. Шпекен за киркен! Дами и господа, събрах 30 левела за енчант на кирка. Точно така, сега ще се енчантнем един кирчок. И както видяхте преди малко, това беше нашата епична битка на дракон. Просто няма такива професионалисти като нас. Но сега, виждаме тези скелети тук и просто някак да ги оставя. Защото фарменето е толкова трудно в този сервер. Тук за 15 минути стоя на афака на този спаунър, който след малко ще ви покажа.
Ми, трупа не повече от 20-25 скелета и това е адски бавно. Защото тези 30 левела ги събирам вече сигурно 1 час, което е ненормално бавно. Прямо предишните сървъри. Но, хей, какво да се прави, каквото такова и сега да вземем това нещо тук, този гащник, по-точно този бутуш. Мога ли да го взема? Някой ми го взе! Ах, върта кожа скелети! Ей, сега ще ми направя аз така. Сега да видим дали ще вземаш нещо, твоята кожа. Така, може ли си взема бутушите и да си ходя от тук? Все още не съм ги взел, какво подявлите става, искам да си... Аха, ето ги бутушите. Вече имаме бутуши, имаме всичко и той лък, какъв енчант има? Power 3 Flame, окей. Това със сигурност го прибирам. И друг, какво имаме? Power 2 Punch 1, окей. Като цяло, вижте какви интересни работи се падат от тези приятели. Тук имаме 2 Power 2 лъка. Това тук не е един Power 4 лък, екстра. Имаме супер много стрели, кокалик, колещене. Това е спаунера на вената и сега. Когато събрах всичките бокуци отдолу, нека се разходим малко и спаун, защото има много нови неща. Всички са активни и има много, много нови работи. Това тук е спаунера на вената, надявам се да не спаувам нищо. Ха! Това е нещо ново. Веселото семе. Додо Хебун Нубуд. Е? Додо Хебун Нубуд. Окей, това е явно името на самото шупе. Веселото семе. Добре, нека какво има веселото семе. Моля! Защо вратата се е тръщна? Този магазин е изключително негостоприемен. Просто вижте, вижте ориентацията на самите честове. Колко е негостоприемно място. И нека ни цено разписа. А? А? Е? Кво? Какво по... 10 диаманта. 5 диаманта. 1 диамант. Абе. Веселото семе, а? Това магазин, че е тук на път да се превърне в невесело до себе. С господина Туриел имаме план. План, на който това нещо ето тук ни пречи. Това нещо тук ни пречи. И неговите безбожно скъпи работи. Сложи парите тук, а? Знаете ли какво ще ви сложа? Ще ви сложа една сопа. Една сопа, която символизира боят, който ще ядете. Добре. Аз... Май... Здравей! Заповядай! Добре дошъл във веселото семе, аз тук съм на комисионна. Точно така, заповядай! Ева ще ти продам много, много хубави неща тук сега. Чакай само да се разтвори индиметъра. Ела, заповядай, не се бой. Заповядай, ела тук навътре. Спокойно, ела. Заповядай. А, ето. Един клиент, имаме клиент, супер. Заповядай. Не, това не беше планирано. Добре, чакай, сега бързо трябва да действам много, много бързо тук. Моля. Ела тук, точно така. Бавно. А, не, излез. Това е обер. Как видеолите трябва да застана ето там и да мога да продавам разни неща? Може би ако направя ето така. Ето. Заповядай, добре дошъл във веселото семе. Така, тук продаваме много хубави неща. Аз работя тук на комисионна. Точно така. Чухте ме правилно. Работя на комисионна. Къде избяга? Заповядай, ще ти продам много, много хубави неща. Ела, заповядай. Ха, ти да видиш, има и втори клиент. Ела, заповядайте всички в... Оу! Той е приятел, бърза. Заповядайте всички в веселото семе. Дори и да бързате, тук имаме най-бързото обслужване. Виждам, че си харесал нещо отвън. Мога ли да помогна с нещо? Добре... Разбрах, че не мога да помогна. Може просто малко по-кротко, ако е възможно, нали? Да има някаква колегиалност все пак. Заповядай в магазина, не да стоиш навън. Заповядай, отворено е вече. Виж, мога да ти предложа тук едни много, много ефтини битроди. Ето, заповядай. Окей,
Той си купи битроди, така че нямаше един стагов наличност, обаче все пак дари 10 диаманта, които ще плати. Надявам се Heaven Bull и D2D да се си научили урока и до утре да си имам комисионната. Защото иначе нещата ще станат много, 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 много лоши за тях. Но сега, вече е ден, вече всичко е хубаво, обаче все още валидаш. Опа, имаме още един клиент. Заповядай, приятелю. Заповядай. Искаш ли да си купиш нещо? Заповядай. Много, много хубава продукция имаме ето тук. Да. А, добре. Само не дай да биш продавача. Виж, тук имаме мелан сидове. Точно така. Мелан сидове, този псевдостак от 12 сида, ще ти струва точно 5 диаманта. Така че искаш ли 5 диаманта? Заповядай. Но, вземи ги спокойно. Твои са, заповядай. Утре ще ми платиш каквото има да ми плащаш и вземи ги, бе, спокойно, бе. Те са много хубави битроиди, изобщо не са на никак висока цена, така че, окей, той явно не ги иска. Знаеш, какво се случва, когато не ги искаш? Случва се точно това. Разкарай се от магазина ми, аз работя тук. Да, разкарай се, много, много лош, много лош човек. Това се случва общо взето с клиентите, когато те са неплатежоспособни и дойдат да нахалстват в магазина ми. Особено когато ме посегнат. Да, това се случва с тях. Аз съм един страхотен продавач, който си е заслужил комисионно от 9 диаманта от D2D Heaven Bull. И сега вижте какво друго ни остава да продадем. Но понеже вече нямаме клиенти, имаме един клиент, който тук стои отвънка, той е бездомен спокойно. Той вече не е клиент. Той е бездомен, той се седи там по цял ден. Обаче, може да тръгне ма бит, така че аз трябва да побърза малко. Бам! Виж каква сателитна чиния имаме ето тук. Да, това е за кабелната, понеже не се хваща добър сигнал отвътре. Абсолютно. За малко надалече ефирната телевизия. Аха, да, та. Кабелизация, баба. Абсолютно. Как да го свържа, момче? Да, преди малко ви показах и тези неща тук и ви казах, че направим една кратка рекламна пауза. Да вече и двамата имаме ясна идея за това какво ще има на ето тази сателитна чиния тук. И то е изключително интересно. Но малко ще заглушава сигнала, но ще е... Спокойно. Ще получавам сигнал от другата сателитна чиния. Но, за да направим това нещо, не трябват материали. И сега ще отидем да съберем материали. Основното нещо, което ще ни трябва е акейджа дърво, също така клей и малко кварц. И още редица други материали, които ще набавим. Ще си набавим малко по-нататък. Добре. Но да яхваме по една лодка и да драсваме в някоя посока, за да си намерим акейджа гурът. Да, всъщност, то няма логика да драснем на някоя посока, ами към месата, защото там са по-топли байоми и има логика, има резон там да има... Освен, че там ни трябва клея, ще е по-близо саваната, да. Оу, не мога да се завъртя, ох, ще щупя врата. Защо не мога да се завъртя в лодките? Малко е много променено, май. Тук имаме Flower Forest, между другото, трябва да си пособере малко цветчета. Да, той буквално спауна ни една Flower Forest. Да. И може би точно до него. То, самия спаун е баш и там. Ние не знам дали сме го показвали. Опа, опа! What? Минах през теб! От тук сателитната чиния не изглежда още по-впечатляващ. Аз се щупих малко. Голата ти и тя леко се щупих, какво става? What? Нещо сервера лагва, май. Ами, постоянно се тресеш голата. При мен. Но буквално я тресеш и така. А, и твоето се тресе, да. Това е нещо ново. Това ще иде от нашата сателитна чиния. Бърква сигнала на сървъра и хамстерите не знаят на къде да въртят. За да хостят сървъра. Ох, тия сквидове, бе. Все е много трафик. Колко пъти се босна в такова нещо? Почти ще я се босна. Няма си там мисля, че не беше твърде далеч от... Да. Обаче не я виждам. Може би щеше да е добра идея да направим Nether портал, ама другия. По принцип. И аз всъщност имам кирчок, може да се съберем някъде обсидиан да си го линкнем с нашия. Да, между другото аз не съм излизал никога. Това ми е първото отиване на друга територия. Първата експлорация.
То горе и долу и на мен. Най-далечното ми пътешествие беше като търсихме ламите в първи епизод. Да, да, не примерно така. И като ходих до Ендаде, обаче то това ставаше през Недъра. Да. Основно. А, къде трябва да е места? Не знам, ти си водача на... аз малко лик се изгубих. Еми... По принцип трябваш да е надесно. Ха! Попаднахме на барбекю. Не паднахме на меса или на савана, обаче попаднахме на барбекю. Дай си направим така по едно барбекю, искаш ли? Опа. Добро начало, добро начало. Ай, добре ли си? Човек зад борда. Човек зад борда. Ага. Добре, ние сме до места и... сега. Голямото разкриване на меса. Това е големи, често обикновен клей, моля. Оу. Не, шегувам се. Това е силно преувеличено. Ще ни трябват не повече от, може би, 10 стака. Ето, ще вземем малко повече. Всъщност, ние пак не се сетихме да вземем обсидиан блок, кой да направим портал. Някой ден. Някой ден. Знаеш ли... Епик войска. Идеята ми е първо да намерим саваната, защото... Великата приерия. Малко интересно. А, така че първо ще намерим саваната, ще вземем саплинги и след това... нали. Ето я, да... пред нас. Намерили? Да. Да. Easy savana, easy life. Както счета... Нека незаконната сеч започне сега. Окей, okay, мисля, че сме готови. Аз имам 3 стака акейджа и 22 саплинга, а ти? Аз имам 37 саплинга и само 17 акейджа. Да посъберем малко клея. Сега, да, сега следва събирането на клей. Така че ще трябва да изравним някои от тези хълмчета до земята. Ей, това. Ето, може. Това ли си хареса? Mm-hmm. Okay. Let's do it. Просто е така. Виж, да. Чакай. Така, така. Вече е много по-добре. Виж каква площадка си имаме за тук. Цяла гладичка, прекрасна. Обаче, сякаш ми се иска да съберем малко повече Hardened Clay. Така че той... Да, малко повече. Защото към момента Hardened Clay-овицата ни липсва. Вече събрахме всичко нужно, имаме пясък, имаме Hardened Clay, имаме акация, имаме какво ли още не. Да, събрахме доста всякакви работи от места, от саваната, каквото може да сетите. И мисля, сега е време да поемем към дома. Hold on, чакай! Една камара, мобилимата са подгонили и мене сега. Ау, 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 много се бият. Ау, ау, ау! Стигай! Добре, ела, тук да се правим едно малко бункерче. Ела, качи са тук най-горе. Махни се с чимам паяк.
Никой не те обича. Вау, това ме удари през стената, сериозно ли бе, човек? О, да, може през ръба. What? Ой, гадно, аз съм умирал така, ох. Аз ли те ударих? Не знам. О. Окей, ами, той изгрева идва, като цяло за две нощи успяхме да съберем каквото ни трябва. Всички ресурсове. Ние сме малко нощни птици, така взехме... Малко леко нощни птици. О, прекрасно, благодаря ти. Сега имам магическа запалка, power, запалка power. И да наредим малко обсидиан. Аз имам само 8. Може би ще трябва да щупим още един чест. Ммм, ще трябва жирата на още едно око. Вече имаме портал, така че не сега. Очикат вестници. Пали да си ходим. Чакай! Опа! Така, трябва да направиш красивен. Да, задължително, така че си направим едно подслонче леко. И сега скачвам при тебе на сателита. Та, събрахме материали, виждате какво става в инвентара ми. Просто е фул от всякъде. И може би трябва да събере малко повече кварц, но този ще ни е предостатъчен като за начало и сега. Къде сте вие, господине? Тук съм, правя често е. А, нямате начинята. Какво разочарование. Ай, кри. А, ето го. What? Добре, знаеш какво? Слагай тука, добре. Идеално. Майко мила, колко много клей, човек. Колко много клей. Смята, аз имам още офендър, честа си. Оу. Малко. Той пясък не му е място, така обаче. О, бой. Ще го пренесем долу. Всичките ресурси. Аз скачам додолу, да си взема... другите работи. Тендър честа. Така. Така, всичко, дървета, ау, работи. Както си. Пясък ще го приберем тук. Иначе, ако дойдеш долу, имаме един чест с доста, доста... О, бой! Тук имаме наистина много, много кварц. Да, той ще е достатъчен за сега. И сега вече всички материали са събрани на... да кажем на едно място и е време да се залавим за работата. Следващия епизод ще се захванем с направата на първата и най-голяма къща ето тук. Това ще бъде един грандиозен проект. Имаме толкова много работа. Първо трябва да заменят камъка на ето това нещо. На тая сателитна чиния. Трябва да го заменя с някой друг блок. И още какво ли не. Почти напълнихме това чест с ресурси. И мисля, че това ще бъде всичко за този епизод. Събрахме доста работи, разкрихме малко свят и е време да казваме чао, предполагам. Кажи чао. Ще се захващаме за работа. Майко ми, къде щеш да ме стреляш? Ще ме стрелваш ли? Това чао беше полезно, но чао май. Не. Окей. Чао. Чао.